Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Спирам се на още един въпрос, изпратен от Петър Николов, който е свързан с аеродинамичното приложение на HELO, на новата система за защита на пилота, която влиза в оформлението на автомобилите през 2018 година. Изпробва се вече от абсолютно всички пилоти по време на тестовете и темата е свързана с това дали може чрез именно тази защитна клетка по някакъв начин да се постигнат аеродинамични ефекти, с които да се подобри обтичането на автомобила. Значи, доста сериозни ще са ограниченията в тази област. Мисля, че един единствен производител дори ще произвежда всички тези защитни клетки, а от тук насетне какви вариации могат да правят отборите по тях като интегриране, като някакъв вид допълнителни съоръжения, е трудно да се предположи. Аз не съм видял още детайлно представяне на изискванията, които ще има FIA към всеки един от отборите при поставянето на тези защитни компоненти и начина, по който той може да се променя или не може да се променя. Така че мисля, че е малко рано, но при всички случаи вече има първите анализи за това как ще се промени работата на въздушния поток, който тъй или иначе се използва много за притискане на автомобил или за подобряване на обтичането на задното крило с появата на новата система. Предстои да видим обаче в следващите месеци, буквално преди началото на тестовете за новия сезон, вероятно и някои цифри, евентуално най-малкото за това как се влошава, примерно челното съпротивление или какво се променя в работата на автомобилите с тези нови защитни клетки, по които имаше толкова много обсъждания, толкова много различни гледни точки. В следващия брой на нашето списание сме направили специален материал с доста елементи за тези системи, с една статистика. Ако в предходните подобни инциденти, които имаше в Формула 1, свързани евентуално с защитата главата на пилота, имаше такава система, какво би се случило? Така че, благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.